Уважаеми дами и господа, много ме хареса, ние сме нови, ние сме стари, ние сме от 2003-та, 2008-та, едно и също, вие сте излишни за мене, беден речник. Най-вече много от 2011-та просто не мога да спра с удоволствие. 2011-та, абсурд, може да си ходите. И така много сте излишни, 2016-та и така. Защо? Не мога да тръпя, от 2008-та чудовището си преписа, копира. Така, какво да ви кажа, за един милиард лева, някой ще мръп, други за по-малко. Но защо го казвам? Нямам навици за да опия шефа си в това шефа. Знаеш, нямам шефа. Трябва винаги да знаеш това, защото мисля на реалите, да се по-отмете, защото аз винаги съм фиц. Много обичам колегите горе за черната кутия, но покрай черната кутия за качеството, те много са добри, те винаги са били стоя са на целите помежду на една един пилот, пък да гледаме истинско зрелище, ще бъде много интересно, пък да няма жертва, това е много хубаво, като тест. Примерно, плюс да скачат парашутисти по начин по който да е на плаващата част или просто две ракети да се зацелят по някакъв начин, да гръмнат по средата друга ракета, ще бъде много чудовище. Но покрай черната кутия в медии и самолети мога да ви кажа, шуметрената вълна спрямо от едната страна към другата страна, там вече е лудница за поправка, така че не съм аз този човек, защото пък трябва да имате плаваща обичлива ситуация и да продължавате. Колкото да ви изглежда ви такъв обикновен човек, поредния, мога да се облекая, веднага да се върна на формата, да кажете, ви сте полковник от КПСС на ГДР на КГБ, на ДПС и сте от ЦРУ генерал-адмирал. Най-накрая го оцелих. Генерал-адмирал, майор, командир, координатор. Да е по-лесно се, докато се оправя и мозъка, най-лесно. Всичко добро.